Добре дошли в първият фитнес Титаниум. Той се намира в ЖК Младост 3, блок 386. Заповядайте! Фитнес Титаниум с годините доказа, че не прави компромиси с качеството на предлаганата услуга. В Титаниум Младост може да намерите над 90 броя силови и кардио уреда, разположени на над 600 квадратни метра площ. За перфектна тренировка са нужни мотивираща обстановка, мощна вентилация и високо ниво на хигиена. Плюсове, с които Фитнес Титаниум може да се похвали. На ваше разположение са персонални треньори, които ще дадат всичко от себе си, за да постигнете желаните резултати. Може да заявите треньор по всяко време на fitnesstitanium.bg. Работното време на първата зала от веригата Титаниум е от понеделник до петък от 7 до 22 часа и събота и неделя от 8 до 22. Преди, по време или след вашата тренировка може да се възползвате от един от най-богатите протеинови барове в фитнесферата. Титаниум може да се похвали със собствена линия уникални спортни дрехи, съчетаващи комфорт, дизайн и изгодни цени. Тях може да намерите на shop.fitnesstitanium.bg. Очакваме ви в Титаниум Младост. Заповядайте!